Здравейте, приятели! Аз съм ParosaG и в днешното видео трябва да направя виктори. Какво е това? Не знам. Ага, това е едно. Лепот. Направих виктори тук и сега ще пътя тук. Ай, хубаво. Това е да ми спънеш, аз умра. О, да. Аз съм про! Аз нямам материали. Това как се стига на никак. Тумра си хубаво. Би-би-би! Паните! И два бъде! Два бъде! Ям! Аз ще ги припиме. Къде сте, малките, малките? Не ви прибия. Моята перфектничка количка е. Тя не ме виждат. Е, къде сте, бе? Ротирахте. А, той умря. Къде? Какво чух аз? Аха, тоа не обичаш проблем. Ега тоа. Ебуй! Уее, бъд чепия! Опа! Ама пак ще те убива. Това е пълно на грешка, човек. Не, това го махни, това го махни. Уа, време за камера, махачи. Ебой, виждам нещо. Първата плячка. Карай! Карай! Сега ще те убива. Карай! Фак! Чай, спок. Не! О, не. Йей! Първия! Петия човек. Йей! Дава ми! Йей, път спечелих с нещо. Ама, това била кокошка. Ако кокошката. Убихме я. Това сме прота. Аха, аз му стоя. Това е много яко. Не, няма да ме убиеш. Но, yes! Yes! Спайдърмен! Беше напредното умне. Хора, просто не е хубаво. Аз даже не мислям да ме вижда. Идаш, бе! Аз съм про да ти си нуб. Сега ще ме сега. О, да, не знай къде съм. Ще играя друго.